Там легнал по корем в рекичката, за да има достоверност. А добра идея. Неопрен. Там трябва да седнеш до дънера. Там да седнеш долу и... Там е меко, а там остава във въздуха. Чакай малко. Пред на броя. Дай да го дай да не го мъчи. И ще ударите вратата долу в земята. Ивич, пази се оттам! Мен ми е интересно тук аз с блокажа как ще мине. Без проблем. Дали? Той пони колко е ниско. А в проблема долу се